И тази седмица БСП опитаха да провалят заседанието в парламента. Това принуди петима депутати от мнозинството да се включат онлайн. За тези действия на социалистите и за социалните им предложения, сега тук е Надя Клисурска, депутат от БСП. Здравейте! Здравейте! Сега... Добър вечер и на вашите зрители. Да започнем с обаче с една новина от вчера. Президентът Румен Радев за първи път толкова открито каза, че създаването на партия от негова страна зависи от времето и обстоятелството. Това притеснява ли ви, че ще се появи един нов политически субект, който да ви застраши електорално? Усмихвате се така мистериозно, не знам дали няма да ви замръзне усмивката на парламентарните избори. Изводите, които вие си правите в момента, сякаш са извадени не точно от това, което каза Румен Радев. Той каза, моята партия е партията на онези български граждани, които искат честно, справедливост на страната на онези български граждани, които искат една различна България. Да. Той каза, че времето... Аз цитирам друга част от изказването. Да, че ще дойде времето и може би обстоятелствата, които може евентуално някъде във времето да помисли за политически проект, да. Но той не даде такава заявка в рамките на неговото управление, на неговия мандат, който изтича в края на следващата година. Така че... Тоест не ви притеснява, че обстоятелства и някакво време ще създадат в него усещане, че трябва да оглави политически проект? Всички послания, той, които вчера той отправи към българските граждани в това интервю, което беше по Българска национална телевизия, беше свързано с... управлението на държавата, това как трябва да се взимат решенията и общо взето какви политики трябва да следваме, какъв модел трябва да бъде въведен и общо взето всичко, което той каза, БСП го изповядва в, както и в своята предизборна програма, така и в своя вече 3 години и половина мандата и ние като опозиция в парламента. Така че ние, нашето говорене и това, което той изложи вчера, доста на голям процент се припокрива, така че няма какво да ни притеснява. Припокриват ли се и противоречията в неговите изказвания? Той каза, че винаги е подкрепил стриктното спазване на мерките срещу коронавирус. Пък си спомняме, че в един период, така доста дълъг период от време, иронично подхождаше към мерките. Сега, честно казано, аз си спомням, че иронично подхождаха и част от представителите на БСП. Но не смятам, че това е партийната позиция. Откривате ли противоречие в това изказване на Румен Радев? Аз не откривам никакво противоречие. Знаете ли какво ми прави впечатление? И вчера в студиото на Българската национална телевизия и в момента от въпроса, който ми отправяте, някакси се търси жълтина и пикантерия, някакси която да измести фокуса от същественото, което вълнува българските граждани. Жълтина няма, аз когато искам да кажа, един държавен глава казва, че вирусът е манипулация. Сега, по отношение на неговото поведение, той вчера го каза, аз съм здрав и за това изпълнявам своите задължения, такива каквито го имам. Така че аз не виждам какво противоречие може да има за един човек, който иска да работи, да носи своята отговорност от позицията, която заема. И в крайна сметка, къде намирате това противоречие? Той, че, казах, когато беше в началото на кризата, той казваше, че трябва да че вирусът е политическа манипулация. След това призоваваше за преосмислене на социалната дистанция. Вие си спомняте много добре, че... После подкрепеше правителството и защо сменяше си позициите. Обаче и още нещо. Той се промени позицията за това дали е бил... В смисъл най-накрая призна за този СМС, който е получил, че е бил уведомен преди да тръгне в Естония. Ето, пак влизаме, в коридора на несъществените теми. Сега в момента, когато говорим за поведението на Румен Радев, ние ще си спомниме колко още в самия старт на коронавируса той свика консултативния съвет. Така ли? Да, съответно, предложи икономически мерки. А вие си спомняте икономическите мерки, които бяха разглеждани може би през месец април. Мисля, така, че се бъркате. Той не е свикал консултативния съвет не беше свикван, а беше свикан съвет, който да обсъди
какви социално-икономически мерки трябва да бъдат взети, така че да бъдат обезпечени всички нужди на българските граждани, които са пострадали от коронакризата. И това беше неговото поведение от позицията на президент. Ако бяхте, да не влизаме в тази тема, това е и пропуски на държавната, на президентската администрация, пък най-големият пропуск на президентската администрация, в който, за който БСП изобщо никаква вина не носи, е тези странни депеши медийни, които казваш, в които се твърдеше, че президента няма контакт с позитивен коронавирус, при положение, че очевидно той е знаел и вчера най-накрая това стана ясно. Обаче толкова по тази тема. Ако бяхте на власт сега БСП, щяхте ли да предприемете по-строги мерки за коронакризата? Процесите, които се случват в момента, са изключително динамични. Но те трябваше да бъдат, как да кажа, предвидени. И ние от БСП, още от месец март, говорим за създаването на един ясен план с ясни действия, с последователни действия, които да разпишат как да се случват нещата на определените етапи от развитието на тази корона криза. Аз мога да кажа, че в рамките на тези 7 месеца, откакто беше въведено извънредното положение, до ден днешен в държавата цари абсолютен хаос. Абсолютен хаос по отношение на здравните мерки, абсолютен хаос по отношение на икономическите мерки, които трудно сработиха в рамките на първите 3-4 месеца, когато най-много хора, как да кажа, бяха затворени икономически. Тогава трябваше да се раздават. В момента имам чувството, че управляващите отново живеят в някакъв паралелен свят. Защото ние виждаме опашките пред аптеките, липсата на лекарства, виждаме задъхващите се лекари, медицински сестри, лекарства за всякакви болести. Не за всякакви болести. За всякакви болести. Искам да ви кажа, че имам запитвания за всякакви болести. Лекарства. Изчезват конкретни лекарства. Ама не разбирате, че хората ги купуват? Аз просто искам да изложа всичко, което искам да кажа. В момента вие не смятате ли, че цари абсолютно безпрецедентен хаос и той идва от държавата? Защото тя не създаде ясен план как действаме с тази корона криза. Ние от БСП още от самото начало, от една страна предложихме икономически мерки, от друга страна здравни мерки. И онзи ден ще върна дебата по темата от тази седмица. Ние искахме изслушване на здравния министър, но с процедура в Народното събрание той дойде, изложи си неговата теза, без да му се задават никакви въпроси и си излезе. Още от тогава какви мерки ние предложихме? Ние казахме, че не трябва самата болнична система така е направена в България, че когато има смесване на потоците, едни коронаотделения, където болницата се лекуват и други болни, не е добра система, не е добър вариант за справяне с пандемията. Тоест да няма COVID-отделения, а да има COVID-болници. COVID-болници, които в крайна сметка да обезпечат тая необходимост от хора, които са заразени. Добре, и се нуждаят от болнично лечение. В малките населени места, където има само една болница, как да направят една COVID-болница и друга за нещо? На областно ниво, а за това нещо можеше да се помисли през някакъв ясно разписан план. Аз в момента, който и да запитам и вас да ви запитам, в този хаос, дали знаете за плана, само да се сетим за заповедта на министъра по отношение на възрастните хора. Вчера една, днеска друга, няма никаква ориентация. Включително имаше заповед, която ограничаваше достъпа на възрастните хора до аптеки. Тук говорим за здравето на българските граждани. В определени зони, все пак да не. А сега ограничен ли е достъпа на хората под 65 годишна възраст за цели 5 часа в работен ден до аптеки? Аз искам да ви кажа, че вече не знам коя заповед. Тази в кое време действа, по кое време, тя може в момента да изляза. Тя в момента може да излязва нова заповед. Добре, аз точно това ви казвам. Че днес една, утре друга и така си караме вече 7 месец. Ако имаше една нормална държава, в която хора, професионалисти, добре, ако бяха разписали... Добре, какво щяхте да направите? Щехме да разпишем плана по детайли. Знаете ли какво трябва да пише в този план? Аз това ви питам. Той има такъв разписан план. Той просто трябваше да бъде съобразен. Да, за пандемичния план, който е разписан за съответно
населението по всяка една област, каква е възрастовата му специфика, какви са най-честите заболявания, какви са кризисните моменти, които трябва да бъдат обхванати. Аз и мисля, че когато има такъв ясно разписан план, и ние виждаме другите европейски държави. И вчера президента го каза, какви мерки взеха, и вече, в крайна сметка, всяка една държава има някаква предвидимост. В момента няма никаква предвидимост. Вие виждате, че те не могат да се разберат по отношение на тази електронна система за направления, прехвърлят отговорността от един на друг по отношение на тази, на тези електронни направления. Да. Хората си плащат все още PCR тестовете в цяла Европа. Тези тестове... Има тестове, ако са по направление с личен лекар, вече е безплатно. И така. Не е, не е вярно, че е безплатно, след като тази система не работи. Тази система не е заработила, и личните лекари вчера ги слушахме. Те казаха, ние не можем да издадем това електронно направление, защото то не съществува като, като формат, като система. Ако отидеш до личния си лекар и кажеш, трябва ми направление, защото имаме еди какви си симптоми, той го издава, отиват, тества го. Ти не отиваш до личния лекар, защото достъпът и до личния лекар е по телефона основно. И призовават, че ти, ако имаш симптоми, не трябва да отидеш и да заразиш личния лекар. Ето, хаоса е такъв, че в крайна сметка съвсем обикновения български граждани не знае как да процедира. Няма единна информационна система, която да даде една сигурност у българските граждани, да, какво правото трябва, ако се разболеят. Един така малко притесняващ въпрос. Ако, не дай си Боже, защото всичко се случва, ви се заразите, при кого ще предпочетете да отидете да ви лекуват? В ВМА при професор Мутафчийски или при Атанас Мангаров в инфекциозна болница? Аз призовавам всички български граждани да спазват мерките и да се пазят. Да, бе, това е смятам, ясно, че вируса е сериозен и е опасен. Аз дали ще предпочита да отида при един или при друг? Първо, никога няма да тръгна по метода на хората, които са най-ангажирани. Ще търся точно този достъп до личния лекар и начините по никакъв начин да не утежнявам здравната система. Да сте в ситуацията на вашия лидер, няма да избирам, извинявайте, в момента пак влизаме в сферата на някакъв популистски разговор, който не смятам, че е съществен. Идеята на днешната ни среща е свързана с предложенията на БСП за бюджета. Просто ми беше любопитно какво ще аз да изберете. БСП по отношение на всичко, което се случва в държавата, така че аз няма да отговоря на този въпрос конкретно. Добре. Аз пък ще пожаля и няма да го задам пет пъти, само ще припомня, че госпожа Корнелия Нинова нямаше такава дилема и тя избра ВМА и там за щастие естествено се погрижиха прекрасно за нея и тя в момента управлява дистанционно, нали, така партията. Аз ще кажа, че най-вероятно състоянието на Корнелия Нинова е било такова, че да предположи тя да отиде и да бъде лекувана в тази болница. Да, просто въпрос на избор, нали? Че не на избор. Не, става просто, че необходимост. Отива в ВМА. Е, така да е, то необходимостта и в инфекционна болница, и в ВМА една и съща. Болест от коронавирус. Както и да е. Какви мерки бихте предложили в социалната? Защото имаше заседание на Икономическия съвет на БСП, който прави програмите на социалистите. Какви по-различни мерки в социалната сфера щяхте да предложите за следващата година в бюджета? Ние вече ги предложихме. Вчера до края на вчерашния ден трябваше да направим нашите предложения по алтернативния бюджет. И искам да ви кажа, че БСП, смятам, че бюджета, който БСП предложи като алтернативен, е изключително балансиран. Аз ще използвам абревиатурата БСП и ще кажа бюджет на баланса, бюджет на справедливостта и бюджет, който дава една перспектива и бюджет, който дава в крайна сметка една визия за утрешния ден. Защото този, който ни предложих управляващите, е бюджет на хаоса, на разхищението и на липсата на всякакви политики. Излезте от клишетата и ми кажете какво ще предложите вие. Излизам от клишетата и казвам, че
На фона на това харчене, което се прави през бюджета на управляващите, което е изцяло предизборно, което няма никаква, не дава никаква сигурност в българските граждани, защото да дадеш целево една подкрепа до изборите и да твърдиш от екраните, че тази подкрепа ще я получават хората, говоря за 50 лева за българските пенсионери, ще я получават до изборите. И ако ме изберете, ще си помисля дали да има отново помощи. БСП предлага и точно тук говорим за тази предсказуемост и последователност, която липсва в този бюджет. БСП от 4 години предлага преизчисление на пенсиите. Това е единствения справедлив начин да отговориме на това значително нарастване на средния осигурителен доход, който е базата върху която се изчисляват пенсиите. Пенсиите са преизчислявани един единствен път по времето на управлението на БСП. И този доход, среден осигурителен доход, е нареснал 230 пъти от тогава за тези 11 години. Няма как ножицата да не се... 230 на 100. Какво е... Средния осигурителен доход. Да. Да речеме 2007 година, той е бил 398 лева. Да. Мисля, доходите са нараснали сериозно. А сега е... Средния осигурителен доход е нараснал от 398 лева през 2007 година къмто 1000 лева тази година. Добре. Което ще... не може ли да продължа защо преизчислението на пенсиите е важно? Защото ножицата между старите и новите пенсии е огромна и хора с един и същи принос от една и съща професия в крайна сметка получават драстични разлики в своите пенсии. Да. С това изпреварващо нарастване на минималната пенсия няма как да не довърша. Изпреварващо само и единствено на минималната пенсия. Ние в момента достигнахме минималната изравни средната и това смятате ли, че е справедливо? Минималната за това, е, ще бъде 300 лева. За това ние предлагаме минималната да е 300 лева, защото хората не могат да живеят с доходи под прага на бедността. Нашето предложение е да има увеличение на минималната пенсия, но задължително преизчисление. Да. И ако отворите, това ми е последното изречение за пенсиите, ако отворите предизборната програма на ГЕРБ, ще видите какво пише в нея. Индексирането, това, което се прави по швейцарското правило, но и преизчисление на пенсиите. Да. Те забравиха това свое обещание, за което най-вероятно и български пенсионери са гласували и за тях. Но БСП ще го предлага и ще го направи, когато добре, бъде избрана да управлява. Сега, ще влезете ли при гласуването на второ... Ще се регистрирате ли при гласуването на второ четене на бюджета? БСП ясно заяви, че няма да участва в формирането на кворума в това Народно събрание, защото то е отдавна делегитимирано от съдържание. Защото това Народно събрание се регистрира, това Народно събрание се превърна в регистратор на решенията на един човек. То не изпълнява своята роля по българска конституция. Този човек казва, това ще направите и мнозинството в Народното събрание взима неговите решения без дебат, без каквито и да е, как да кажа, конструктивни, защото ние имаме много конструктивни предложения. Какъв е случай с подоходния критерий за детските, например? Каквото казва Министерски съвет, това ли ще се случи? Най-вероятно, ние ще видим какво ще се случи на второ четене. Аз не искам да прогнозирам, но искам да кажа, че това, което ние предлагаме в алтернативния бюджет, показва хоризонта, показва ясната визия. По отношение на детските надбавки, за които вие споменахте, БСП предлага нещо наистина нормално за младите семейства. БСП предлага цяла алтернативна политика и няколко мерки, които са важни да се случат. Трябва ли да има подоходен критерий? Ние предлагаме... Може да не се гледате, хубава сте и без да се гледате на камера. Извинявам се. Да. Ние предлагаме нещо... И миналата година, и по-миналата година го направихме и сега го предлагаме. Не предизборно. Да има необлагаем минимум или данъчна преференция за всички работещи млади семейства, които отглеждат деца. Да се приспадат 500 лева от данъчната основа върху дохода на всеки, за да може 50 лева да влизат за всяко едно българско дете, за всяко едно семейство, което внася и се осигурява в осигурителната система. И така даваме възможност на онези работещи млади семейства, в крайна сметка, заради това, че са избрали да отглеждат децата си в България, да получават тази данъчна преференция. Аз мятам, че това е нормалната политика. Това е нормалното отношение към младите семейства и другите политики за младите хора, които искам да спомена, са изключително важни.
няма как обезщетението за отглеждане на дете да бъде замразено години наред и да бъде 380 лева. Това, което ние предлагаме, и това е трайно и последователно, е обезщетението за отглеждане на дете да бъде 650 лева или да се равнява поне на минималната работна заплата. Ние предлагаме да има безплатни детски градини за всички деца, а не само за от тук нататък за 4 годишните. Не искам да говоря, че има в големите градове недостиг на места за детски градини. Предлагаме ДДС на лекарствата да бъде намалено на 9% и смятаме, че това също е една адекватна политика на фона на тази ситуация в момента и тази здравна криза. Последен, много кратко, тъй като след вас е министъра на икономиката. Имате ли нещо да му зададете въпрос дистанционно? Пък аз ще го задам в ефир след малко, като влезе тук. Благодаря. Кратичък. Аз си мисля, че вчера процедурно, ето как беше запушена устата на опозицията. Парламентарния контрол. Аз имах въпрос към икономическия министър и то беше във връзка с мерките, които бяха направени за физическите лица или така наречените самоосигуряващи се. През тази година единствената мярка за самоосигуряващите се лица бяха кредити. От това, което виждаме в момента, данните, които посочват каква е усвояемостта по тая мярка за кредитите за самоосигуряващите се лица, ще видим, че усвояемостта е около 30%. Добре. Така че въпросът ми е какво ще направите за самоосигуряващите се, защото БСП има предложение за самоосигуряващите се. Ние имахме такова предложение. В крайна сметка има много хора, които са еднолични търговци, се самоосигуряват, които адвокати, свободни професии, артисти и всякакви други, които не бяха обезпечени по никакъв начин с нито една икономическа мярка. Благодаря. Благодаря за този разговор. След малко министъра на икономиката влиза. Останете с нас. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Ще се справи ли икономиката с предизвикателството на коронавируса? Задават ли се нови фалити и каква ще бъде помощта за бизнеса? Министърът на икономиката Лъчезар Борисов в студиото.